тук пътуваме, качваме се нагоре. Беше ни много лошо, докато шофьора ни реши, че трябва да остави колата отворена. Чакай. Да, качвам. Айде, върни се, бе. Оп. Та, отвори вратата и сясна колата. На полуотворено затворена врата се движим. Много врата да падне, ама. Тя в автоматик тази врата, бах ти вратата. Автоматична врата. Аз се управлявам с силата. Я, покажи. Да ти ебай силата, Димитре. Я не, но обратно.